На 25 април 2005 година е подписан в Люксембург предприсъединителният договор за приемането на България и Румъния в Европейския съюз. И този момент е символичен. Пак цар Симеон и президентът на републиката полагат заедно подписите си. Удивителна съдба. Невероятен обрат на историята. Некогашният невръстен цар спомага за влизането на България в Европа след 45 години комунистически режим. Какъв по-блестящ реванш за него? Един хубав символ. Това е повече от символ. Защото е съвсем ясно, че без него преговорите нямаше да се развият така добре и нямаше да приключат за това време. Той беше натоварен с отговорността за съдбата на своята страна. И това също е един чудесен символ. Симеон Саксе-Кобург Гота е като Ото Хабсбург. Един човек, който знаеше как да промени епохата и преживя един невероятен живот, белязан от трагедията на 20 век. И това, което намирам за изключително у личности от такъв мащаб, е способността им да разберат, че светът е изцяло еволюирал. Че сега живеем в един демократичен свят, в помирен континент. Да, не бива да забравяме, разбира се, трагедията на историята ни, но най-добрият начин да се напредва е да работим заедно с съседните страни, бивши врагове. Както и да се намери начин да се затвори ужасната страница на комунистическия период. И мисля, че за това не само България, но и цяла Европа са задължени на Симеон. Въпреки опитите на медиите и на политическата класа да го отстранят от политическия живот, неговото движение излиза на второ място. Сформирано е коалиционно правителство с бившите комунисти и ДПС. Това, което успя цяло да направи, най-напред да премахне двуполюсния модел, който всички го признават. Значи, първо веде нов тон на поведение в парламента. Преди това беше една касапница от хора готови да се избият, да забравят, че са българи. Предаде повече бород, по-малко приказки, повече премълчавания. Въведе един среден модел на поведение, само политическо поведение и говорене, но и на не толкова резки движения. Така или иначе, позитивното от неговото идване е това, че той даде нов имидж на България, както и да говорим, особено пред лицето на Европа. Валери Жискар Дестен връчва на Симеон II в посолството на Република България в Париж отличителните знаци на велик офицер на почетния легион. Не е ли тази тържествена церемония символ на един исторически парадокс, какъвто рядко се среща в хода на историята? Френската република, която отличава един бивш цар, с орден, учреден от един император, за приноса му като премиер на бивша комунистическа страна в изграждането на Европа. Франция награждава хора, с които поддържа положителни взаимоотношения и които споделят нейните ценности. Цар Симеон е с европейска култура, включително френска. Познава добре нашия език. Той е един много ерудиран човек. Родственик е на царски фамилии в цяла Европа и особено в Южна Европа, тъй като майка му е от италианския кралски двор, както знаете. И винаги е имал проевропейски възгледи. По същество той е приятел на Франция, с когото в качеството му на министър-председател на България имахме обмен и бяхме в единомислие. Развиха се съвместни дейности и Франция е страна, която инвестирала много в България, както знаете. Беше ръководител на правителството, което работи за разширяване на връзките между България и Франция. На заден фон, естествено, беше и тази особеност с детето цар, станало министър-председател. Въпреки някои резерви от страна на Брюксел, България става пълноправен член на Европейския съюз в началото на 2007 година. Пътят към тази промяна бе дълъг и труден. Но дори и далеч незавършен,
Той свидетелства за осъществяването на една мечта. България да намери мястото си в Европа. Това са усилията на всички хора. На правителствата, които бяха на власт в продължение на този период от 20 години, който е все пак един обрат не само в нашето, но и в европейското общество. Каква промяна или метаморфоза, или разлика, като си помислим каква беше България преди 20 години и каква е сега? Почти неузнаваема, въпреки трудностите и въпреки онова, което не беше направено и което трябва да се направи, според мен. Ако някой ме попита за една дума, с която бих определил личността на Симеон Сакскобургота, думата, която ще използваме, благородство. Не благородство по потекло, това се разбира от само себе си, а благородство в начина на поведение пред обстоятелствата, щастливи или нещастни, които неизбежно съпътстват един министър-председател в неговия обществен живот. Това е една голяма личност. Това е човек, който извика и извиква надежда. Човек на една епоха. Човек, който символизира българската държава в нейното минало, в нейната истинност, в нейното единство. Той е човек, който ще остави определен отпечатък. Много важен в историята на нашата страна. Той е човек, който ще има велика съдба. Две десетилетия след падането на Берлинската стена, 7 държави, конституционни монархии и 20 републики в Европа осъществяват мечтите на милиони хора, които преди бяха разделени от една желязна завеса на изток и запад. Сега те изграждат една мирна и просперираща Европа. Една стара европейска страна, каквато е България, очевидно намери своето място в Европа, благодарение на своя бивш цар. Аз съм вече на известна възраст и едва ли ще мога да видя това, но си мисля за едно друго предизвикателство към нашето общество, към нас самите. Да бъдем добре подготвени, да бъдем на висота след 10 години, когато ще дойде редът на България да председателства в Европейския съюз за 6 месеца. Историята ще каже в каква степен дейността на бившия монарх ще спомогне за заздравяването на републиката, което ще бъде парадокс в изключителната съдба на този цар, станал министър-председател.